Здравейте и добре сте ми дошли обратно в моят YouTube канал. Днес е вторник, започвам нов влог. Предишния го качих преди половин час някъде. Приключих работа и сега съм пред една приятелка. Чакам я да слезе и ще ходим на една тренировка. Не знам дали ме виждате добре, защото светлината е зад мен, но поне ме чувате. То няма какво толкова да ми гледате. Сега особено, не съм кой знае колко прекрасна, но както и да е, това няма никакво значение. Ще ходим на една тренировка. Не знам точно какво представлява тренировката. Една нейна приятелка стана кметица на село Злати Трап и сега иска да развива селото и е поканила една инструкторка да прави тренировки там в... Не разбрах къде, в кметството или в някаква зала, не знам точно къде. Та, ще отидем да я подкрепим. И наистина нямам идея какво представлява тренировката, пилатес ли, нямам никаква представа. Нека бъде изненада, иначе съм си с клин и нагоре съм спортно облена, надолу, насякъде. Иначе тази инструкторка, между другото, която ще бъде в селото и ще води тренировките. Тя води тренировки и в Пловдив в един фитнес, който е много близо до нас. И ако ми хареса инструкторката, мога да започна да тренирам с нея, защото като цяло искам да започна да тренирам, но искам да е с инструктор. И ще видя днес дали ще се харесаме и може да започна да тренирам при нея. Друго, какво друго? Утре съм в отпуска, пуснала съм си един ден, утре е сряда и ще почивам. Ще видим какво ще правя. В смисъл, не, имам някакви задачи за правене, но през другото време ще видя как ще го уплътня. Със сигурност ще си намеря нещо. Съжалявам за фона отзад, кошовете ви снимам, но така съм паркирала, това е, няма нищо. И така, после ще ви споделя как е минала тренировката и каква всъщност е била тя. За сега ви оставям и ще тръгваме с нея. Всеки момент би трябвало да слезе. Привет след тренировката, включвам се пак в колата, защото сега като се кача ще имам толкова неща да правя, че няма да успея да ви снимам. И сега, докато ми е прясно, искам да ви кажа няколко думи. Така, какво щях да ви казвам? Чакайте, че ми е малко... Сега си бях надула музиката в колата и пях и малко съм разсеяна. Умирам от глад вече, но първото нещо, което ще направя като се прибера, е да се изкъпа с косата и да си сменя дрехите и тогава ще хапваме нещо. Вече е около 9 часа, може би. Та, тренировката мина много добре и мисля да... даже говорихме с инструкторката, както ви споменах, тя работи като фитнес инструктор в един фитнес тук до нас, в който аз преди тренирах, но тренирах сама, без инструктор. И много ми хареса инструкторката, много готино момиче, много усмихната, лъчезарна. И я попитахме после с моята приятелка дали може да ни изготви програма и да тренираме с нея. И тя каза естествено, че няма проблем. Пък и на нас, поне на мен, да е на моята приятелка, Златитрап не е толкова далече, защото се излиза от нейния квартал, но на мен Златитрап ми идва далече. Пък и аз, честно казано, предпочитам фитнес пред групови тренировки. И се разбрахме да и пише, за да се разберем кога да ни изготви програмата и кога да отидем. Иначе, наистина е много хубаво такива млади кметове на села да има и като цяло и на градове, защото моята приятелка ми каза, те с настоящата кметица на селото са били в един курс и като цяло, тя е кметица от много скоро, от няколко месеца, може би до половин година. Обаче е направила страшно много неща вече за селото. Нямат аптека, доколкото разбрах. Тя е сложила вендинг автомат с лекарства от първа необходимост. Освен това, прави такива тренировки. Вика инструктор от Пловдив. И не знам момичето всъщност да е от Пловдив, но не е от Златитрап, доколкото разбрах. Много е добре да се развиват така селата. Така, когато имам повече информация, ще ви споделя и ще ви кажа каква ми е програмата и така нататък. Аз режим за хранене да искам, само тренировачен, защото аз като цяло не искам да отслабвам със сигурност, аз просто искам да се стегна. Така че не мисля, че режим за хранене... Опа, чакайте, че ви изпуснах, пък и дайте направо да слизам и да ходя.
към нас, защото вече сме гладна. За вечеря имаме микс от бейби салати, малко маслини, риба тон и си хапнах много-много добре. Добро утро от мен, извинявам се за окаяния вид, но просто съм си навила косата, за да се накъдри. Сега ще се поправя малко, ще се гримирам спокойно, няма да изглеждам така цял ден. Затова е така малко ще се скрия да не ме гледате. Хич не се наспах тази нощ, но след малко ще ви обясня. Нека си направим една закуска, ще използвам това кокосово мляко. Ще използвам това биомюсли. Ще сложа, чакайте направо да действам. Слагам малко от млякото. Така, слагаме от мюслито. Вкусно е, между другото, с ягоди и боровинки е. И на мен ми харесва на вкус. Ще сложа малко кокосови стърготини и малко чия. И ще си нарежа един банан вътре. Напоследък си хапвам все филийки с авокадо, маслини и някакви други неща, но просто днес малко ми се разнообразяваше, не ми се яде пак това, честно казано. Затова мисля, че това е добра алтернатива. Иначе ще изпия сега един магнези, сутрин пия магнези, а пък вече от тези добавки, които бях показвала на LR, които бяха 4 опаковки, съм изпила 2 и сега съм на третата. Започнах я преди 2-3 дни, мисля, че. Вече имам и кафе, което е задължително. Ето е закуската, сложих малко мед отгоре и сега ще оставя малко, за да набъбне чията и ще я хапна. Вече се включвам, след като хапнах закуската и почти съм изпила кафето си, почти съм готова даже и за излизане. Чакайте, че видях тук едни дупки в очната ми линия. И да ви се оплача, защо не спах тази вечер. Не знам дали има някой от вас така, но когато не всеки път, но някой път, когато тренирам вечер, става страшно след това, защото явно се превъзбужда много ли какво става, но после няма заспиване, хора. Вчера за пръв път от много време насам съм си легнала към 11:30, аз в принцип се заспивам към 1. 1 и нещо даже някой път. Но вчера си казах, нали, хайде, изкъпах се с косата, хапнахме и казвам, хайде, нали, ще лягам. Познайте в колко заспах. 2 часа, благополучно, аз заспах. Бях с едни ококорени очи, въобще не ми се спеше, едно тук, що съм станала от сън. И просто сън не ме ловеше, толкова бях нещо превъзбудена. Въобще не ми се заспиваше. Но да, към 2 заспах и се събудих в 8 и нещо от само себе си. Аз, както ви казах, днес почивам. Днес почивам и ми се искаше поне да се наспя, след като съм заспала в 2. Но да, уви, много-много не се наспах, но няма значение. Иначе пък поръчах, вчера направих една поръчка от Shein. За пръв път правя поръчка от Shein. Не съм поръчала много неща, но поръчах един панталон, поръчах една тениска за мен. Майка ми си я хареса същата тениска, искаше в 2 цвята. Та за нея поръчах черна и бяла, за мен само черна. Всъщност, сега е пристигнало от тези... За кадрането на коса, не знам точно как се казва, ролер или как се казва. Бях казала на една приятелка, която прави поръчка, да ми вземе на мен, защото няма смисъл да правя поръчка за един ролер. Та... Тя направи поръчка и е пристигнала, ще си го взема скоро и ще го пробваме да видим дали стават по-хубави кадриците, отколкото с колана от халата. Та главната причина за да направя вчерашната поръчка от Shein е една опашка за коса. Интересно ми е, примерно някой път, ако не ми се занимава да си оправям косата, просто да си вържа моята на опашка и да сложа изкуствената опашка отгоре. Не знам какво ще е качеството ѝ, защото аз тук и приготвих да ви покажа, аз имам такива треси от естествена коса, но просто те са супер тъмни. Аз бях купувала още за бала, но тя косата си е много хубава. Няма никакъв проблем с нея. Не знам дали виждате, тя е лъскава, хубава. Но просто
Те са много тъмни. Аз преди бях с кана и бях с тъмна, почти черна коса. Сега моята си е с естествения цвят и той си е тъмнокистеняв. Та доста се различава косата. А дори да я боядисам и да я направя като моят цвят, моята е по-начерта и много изрязано стои, не се слива. Трябва да направя моята на пластове, да я филирам и то става дълга и широката. Просто ми беше интересно как ще стои тази опашка и дали въобще ще става за нещо. Една моя приятелка има опашка, която е от естествена коса и сега си поръча една от Shein, която и дойде вече. И каза, че на пръв поглед въобще няма такава разлика, така че просто исках да поръчам, за да видя какво ще дойде. Иначе беше супер ефтина, до 10 лева може би някъде беше цената, и така че нищо не губя, дори да не става за нищо. И ще видим като дойде, какво ще дойде и дали ще успея да си я сложа, да се справя с нея. За пръв път днес си нанесох от тази слънцезащита, която бях показвала в едно предишно видео, че купи. И много бързо попи, много е хубава, според мен, като за първо слагане въобще не е мазна. И сега ще отида да си оправя бритона, защото вижте какво състояние. Ще го изправя малко. Ще се облека надолу, защото в момента нагоре съм облечена с дрехи завън, а надолу не. И ще ви се покажа в завършен вариант. Аз имам работа от 12 часа, но сега е около 10:30, мисля да отскоча до H&M, само да видя дали мога да си намеря черен сутиен, защото си търся черен сутиен. А сутиените на H&M много ми харесват като качество. Аз съм имала няколко сутиена от там и са много, много време са се задържали. И така, искам да откоча до H&M, после ще ида да свърша работата и ще видим какво ще правим по-късно. Ето ме и готова, показвам ви набързо крайния резултат и тръгвам, защото времето малко започва да ме притиска. Кадриците ми не са станали много хубави днес, защото косата ми беше почти суха, когато ги навих, но пак има нещо, не е толкова зле. Та, ето така съм, ще си взема едно яке в колата за всеки случай. С мартонките, ето, за пръв път ги слагам днес, ще видим дали са удобни, но вече нямам търпение да ги обуя, така че слагам ги. И това е крайния вариант, завършена визия и тръгвам. Ще се включа после да ви кажа дали е имало нещо в H&M, дали съм си купила нещо и след това тръгвам по задачки. Паркирах и сега отивам до Пепко, да и после до мола. Вече съм почти до Пепко тук, в Смирненски. Искам да ви кажа каква простоя направих. Надула съм си музиката, пея си аз в колата и по едно време се усещам, че аз съм тръгнала по съвсем друг път. Те обиколих половината град, защото си карам по пътя, по който си карам най-често към работа и по едно време се усещам, боже, аз къде съм се запътила. И така да е, обиколих сигурно половината град, но няма нищо. Малко ми намаля времето, още повече, то не стига, че беше малко. Сега имам 20 минути да мина и през Пепко, и през H&M, но каквото е такова. Иначе хубаво, че си взех якито, защото си е малко хладничко, макар сега като походих малко загрях, но когато слязох от колата, наистина си ми беше хладно. Приключих част от работата си, минах и през H&M, харесах си един сутиен, но искам да видя и в H&M на центъра, защото там мисля, че е по-голям самият магазин и има повече избор, така че после може да мина и през центъра. Както казах, приключих си част от работата и сега се видях с една приятелка, седнахме да пием по кафе и да обядваме, защото вече е около 2 часа, аз съм само на увесените ядки и съм вече доста хладна. Сега ще ви покажа и какво ще хапваме. Взехме да си разделим една пица и едни наденички с картофи и пием кафенце. Ето имаме кафенце, водичка, тук са наденичките и сега чакаме пицата. Ето я вече и пицата. Мирише много добре на рукулка. Супер уха е. А това пък са кадри и от вечерта от заведението с майка ми и сестра ми. Здравейте, от 8:30 вечерта, цял ден съм навън, от колко съм излязла, от 10 нещо мисля, че беше, в момента е 8 нещо и вече благополучно се прибирам.
Пеша съм. Оставих си колата към 4, мисля, че беше някъде. До вкъщи и отидох пеша до центъра. Там се видях с майка ми и сестра ми. Разходихме се малко. И след това седнахме в Торо Гранде. Видяхме се и сега вече... Мале, колко е тъмно, нищо не виждате. И сега вече се прибирам. Така че това е от днешния ден. Нищо не съм си купувала, няма какво да ви показвам. Но пък беше един приятен ден. Радвам се, че си починах. Утре съм в офиса. И сега трябва да влизам да се къпя. И да, общо взето ще трябва да си навия косата пак, защото много ми падна. Извинявам се за тъмницата, но няма нещо лампи тук наоколо много. И затова може би е толкова тъмно. Така, оставям ви. Ще се видим с вас утре. Последно се сетих само да ви спомена, че много километри минах днес и обувките са доста удобни за първо слагане. Никъде не ми направиха мозол. Чакайте да спра. Ето така да ме видите малко. Не ми направиха мозол. Удобни са. От никъде не ми стискат. Което е супер. Като за първо носене са чудесни. Здравейте, от петък, днес съм home office и в момента е обяд, така че си направих набързо една салата, пуснах се в обедна почивка. Имаме микс от зелени салатки, имаме рукола вътре, малко чери домати, направих си една препечена филийка, която нарязах за картони и имаме малко маслини. Така, и дойде ми ето това нещо, този ролер за коса и след малко мисля да го изпробваме, защото до вечера ще излизам и мисля да си навия косата. Така че хапвам набързо и ще се включа, за да видим ролера. И ми е много интересно дали ще се справя по-добре от колана за халат. След като хапнах, вече съм по-спокойна и можем да навием косата, защото не знам вие дали сте така. Аз когато съм гладна, съм супер нервна и направо Димитър не може да ме понася. Казва, че не се говори с мен, когато съм гладна, но вече положението е различно. Така, това е ролера. Сега ще го отворим. Избрах си черен, имаше различни цветове. Идва с две скрънчета и с една шнола. Цената беше около 5 лева. Една приятелка прави поръчка от Shein и аз си казах да ми го поръча. Така, сега ще напръскам... Леко съм навлажнила косата си с вода, но много леко. Ще напръскам с този кератинов спрей на Chi, за да я понамокря още малко. До вечера ще ходя на гости. Не знам дали споменах от деве. И сега в момента е около 12 и нещо. Така че... Към 6, може би 7 ще премахна ролера. След това ще сложа малко от този крем за кадрици на Taft. Аз почти не съм го използвала, но сега го видях в банята и реших да сложа малко и от него. Утре сме на детски рожден ден на обяд, така че може би преди да отида на гости трябва да мина през мола да купим някакъв подарък. Защото все още нямаме подарък. Но, да. Нанасям и от другата страна. И ще навием косата. Наистина ми е интересно дали ще изглежда по-добре от навиването с колан. Между другото, на мен, когато преди си навивах косата, много повече ми издържаха кадриците. Сега напоследък много ми падат. Не знам защо. По принцип, аз когато се навивам така, не използвам нищо като стилизация. Но винаги си навивам косата вечерта пак. Смисъл, не ми издържа по няколко дни, но то така не, че нищо не ми коства. Навивам я вечер и спя така. И това го правя всяка вечер, докато си измия косата. Но напоследък дори и не ми се задържа до следващата вечер. Така, майка ми звънна, прекъсна ми видео, но продължаваме. Исках да кажа, че преди ми издържаха кадриците, сега ми падат след 2 часа, може би, след като съм ги навила. Знам защо така. Да не би, защото имах повече балеяж и ми държеше повече косата, нямам идея. Но сестра ми има такъв ролер, между другото, и тя ми каза, че е малко трудно се спи с него, малко по-неудобно е. Докато с колана от халат нямам проблем, с него си ми е доста удобно да си спя, не ми пречи, но с това сестра ми каза, че на нея поне и е малко по-трудно. Така,
Ето ме вече на Вита, сега е около 12:30, мисля, че около 6 може би ще трябва да го премах. Може би наистина би било малко неудобно да спите така, защото е доста изпъкнало. Тоест, тук така, ако легнете върху това, може би наистина ще е неудобно и с колана би било по-удобно. Но пък, не знам, ще видим крайния резултат, ако наистина е доста по-добре стават кадриците. Ще си заслужава. Моите би трябвало да станат по-едри, защото вижте ролера колко е по-дебел. Но ще ви се покажа после готова да видим крайния резултат. Часът е около 7 и аз приключих работа, даже си оправих и гардероба за бързо. Прибрах някои от най-зимните дрехи, защото ми беше много нагъчкан гардероба. И прибрах зимни яките, изкарах по-прогетни, доста неща свърших, хвърлих си душ. Облякох се, даже се гримирах и сега нека махнем този ролер. Много е неудобен, между другото, поне на мен, може би защото съм свикнала с колана на халат и той е много по-удобен. Т.е. връзвам си ето така нагоре и не го усещам. Това се разпадна, навивах го втори път и на мен лично ми беше доста по-неудобно, отколкото коланът от халат. Камо ли пък, ако трябва да спя с него, не знам как ще е. Но да видим пък крайния резултат, ако си заслужава, ще си е струвало, но иначе наистина ми беше доста неудобно. Да не говорим, че с колана от халата, когато си го хвана горе, слагам си шапката за баня и нямам никакъв проблем да си хвърля душ. С това едва се изкъпах, но да видим сега какво се е получило. Косата ми мисля, че е още леко влажна, така че най-вероятно по-бързо ще паднат кадриците, но май са добре. Мисля, че са добре и са по-едри, което е хубаво, защото пък с колана стават доста по-ситни. И от малко по-близо може да видите как се получи. Да, мисля, че са хубави. Добре стана. Поне според мен се получи добре. Може да ми напишете в коментарите дали вие използвате такъв тип ролер, как е при вас, спите ли с него и удобно ли ви е. Сега ще ви покажа и как подреди гардероба си. Приготвила съм някои неща, които ще дам на моите приятелки сега като отида при тях, защото няма да ги нося, няма да ги ползвам и мисля да им ги дам. Ето го и гардероба. Премахнах много дрехи, доста зимни дрехи. Оставих тези, които са с дълъг ръкав. Оставих, тук са тениски, тук са потници. Все още не съм си извадила летните дрехи, но тези стават за сега, за носене сега. Ето ми ги и дънки, и панталони. Тук имаме поли и къси панталонки. Не летни, които стават за сега, пак казвам. Тук долу са чантите, тях не съм подреждала. И ето тук имаме вече ризи, сака, рокли тук в края. Иначе имаме малко дрехи, малко козметика и ето тези маратонки, които са на Adidas, но нещо на мен са ми мънички и ми опира пръста отпред. Не са ми удобни, така че ще ги предложа. Те са с по-малки крака и може да им станат. Здравейте вече от вечерта, включвам се около 12:30, аз се прибрах, може да видите и косата ми как е, подпуснала се е, но мисля, че стои добре, но сега включвам се, за да ви покажа косата и за да ви покажа какво намазах пък аз, дадох нещата, които бях подготвила, а пък една приятелка ми даде на мен този потник, абстрахирайте се от случая, на който се вижда. Няма да се носи така естествено, но той мисля, че стои готино, не с този панталон естествено, с нещо друго. Показваме сега само потника, не съчетания. Я просто го сложих върху себе си, за да видите. Мисля, че не е лошо. За някоя вечер, когато е има някакво излизане, мисля, че ще стане добър туалет с него. Да. От моите неща, които бях занесла, всеки си хареса по нещо, аз намазах потника, всички сме доволни и щастливи. Сега ви оставям за да триагрим, за да се оправяме залягане, защото, както спомнах, утре сме на детски рожден ден и сутринта трябва да отидем да купим нещо за подарък, защото днес така и не успяхме. И така, ще се видим с вас утре. Здравейте от неделята. Вчера не съм се включвала цял ден, защото сутринта малко се поуспахме за рождения ден и трябваше да бързаме. След това отидохме набързо да купим подарък и отидохме. Стояхме до към 3 часа там.
След това отидохме към майка ми, видяхме се с нея, разхождахме се и след това се събрахме в тях вечерта и хапнахме. И се прибрахме към 10 нещо, може би, и имахме гости. Един приятел на Димитър ни дойде на гости, до 12 нещо може би стоя той. И докато си легнем, пак стана към 2 нещо. Та не станах, оправих се, сега бях до пазара и купих банани и от една много хубава пекарна има. Купих малко крекери и някакви сладки стахани слънчоглед, не някакви, а любимите ми всъщност, много са вкусни. Взех от тях и сега една приятелка ме чака пред вкъщи. Ще хапнем от тези неща, които съм взела и ще ходим на разходка на гребната. Ще се разходим и ще седнем да пием кафе. Нямах време да си оправям косата, защото много набързо се разбрахме, така че я вързах, после ще я мия и ще я оправям. И общо взето, после трябва да се чисти, да се готви нещо за утре, но това после. Сега отиваме на разходка. Привет вече от вечерта, видяхте някакви кадри от нашата разходка, разходихме се, след това пихме кафе и бяхме в мола, тя искаше да си купи една шапка, моята приятелка, аз исках да погледна едни неща, но нищо не съм купувала от молата, после се прибрах, изкъпах се и след това с Димитър излязохме, имахме някакви задачи да завършим, след това набазарувахме и се прибрахме. Минах през ДМ, купих си черен чорбашник, някакви такива неща, които не са интересни, но купих и ето това нещо, което исках да пробвам от доста време, доста, 2-3 седмици може би. Това е боя за вежди, която мислях да пробваме сега заедно. Много ми е интересно как ще се справи. Има я в два варианта. Едната е светлокафява, а другата е тъмнокафява. Купих тъмнокафявата и сега ще прочетем първо как трябва да я използваме и след това ще нанесем. Аз между другото в момента имам продукт върху веждите си, ще трябва да го изтрия преди да нанесем този продукт, но нека видим как точно се използва. Води се дълготрайна боя за вежди. Между другото, не знам вие дали сте забелязали, но цените в DM и в Lily много се различават. В Lily продукта е на цена от 17 и нещо, а в DM продуктът е на цена от 13 и нещо. Това не са 50 стотинки или 1 лев, не знам защо има такава разлика. И не е само с този продукт, с спиралата на Maybelline в Lily е на цена от 22 лева, в DM е на цена от 15 лева нормална цена, мисля, че както и с спиралата на L'Oreal, която последно Paradise купувах, цената в Lily е 26 лева, мисля, че нормалната цена без намаление, а в DM цената е 20 лева, не знам защо има такава разлика в цените, но както ли, купих от DM. Така, води се дълготрайна боя за вежди, тъмно кафява. Ефектът пише, че се задържа до 4 седмици. Аз между другото преди, когато ходих на козметик да ми оправя веждите, там ми нанасяха такъв продукт за вежди, който мисля, че кана за вежди се водеше и след като ми оправи веждите и ми ги оформи, ми нанасяше такъв продукт за вежди и после нямаше нужда да оформям веждите си, да слагам някакъв продукт върху тях. Изглеждаха доста добре. Ще видим как ще е сега. За до 10 нанасения, лесно нанасене, за 5 минути устойчив на вода и на размазване. И се води, че е за смел поглед и изразителни вежди, прегърни естествения вид на веждите си, като същевременно го засилиш с цвят. Всичко това от комфорта на дома си, професионален съвет, избери цвят, който е като косата ти или малко по-светъл, за да избегнеш неестествени резултати. И в DM, и в Lily цветовете бяха само два, светлокафяво и тъмнокафяво. Не знам дали в интернет има повече цветове, но това бяха цветовете по другериите, поне в тези две, които аз влязох. И
Опаковката съдържа тубичка оцветяващ крем, 10 мл, флакон лосион окислител, 7 мл и четка за нанасяне, листовка с инструкции и тавичка за смесване. Сега, нека видим какво идва вътре. Не съм отваряла, не знам. Ето така изглеждат нещата отвътре. И имаме листовка, доколкото виждам тук. Това са нещата. Ето така. И така. Оп! Да, чудно изпуснах ги. Сега ще прочета тук точно как се използва. Стъпка 1. Почисти добре веждите си и защити кожата около тях с вазелин, за да се предпазиш от изцапване. Стъпка 2. Изтискай 1 грам оцветяващ крем. Първо отделение от маркировката над тубичката на оцветяващия крем в частта от тавичката, която прилича на кубичка и добави 10 капки лосион окислител. Смеси добре до хомогенен крем, използвайки белия връх за разбъркване. Така. Стъпка 3. Нанеси на веждите с четката за нанасяне, докато всички косми са покрити със смес и остави продукта да действа 5 до 10 минути. Колкото по-дълго действа, толкова по-интензивен ще бъде резултатът. Стъпка 4. Премахни оцветяващата смес с топла вода и памучен тампон от веждите и навсякъде по кожата, където сместа е имала контакт. Оцветяващия крем е ето това бялото. Лосион окислител е ето това. Изпускам, да. И четката за нас не падна на земята, но вие видяхте. И ето това тук са нашите стъпки. Са показани. Така, сега отивам да премахна продуктът, който имам върху веждите си. Ще разтворя нещата ето тук. Мисля, че трябва да се разтворят, да се разбъркат с... Чакайте да я вдигне. С ето тази част на четката по този начин. И с ето тази четчица ще нанасяме. Ще хвана косата си, ще я прибера, изтривам грима си от веждите и започваме с нанасянето. Привет от банята! Хайде да почистим гримът от веждите. Ето така. С едно тампонче и мицеларна вода премахваме каквото има. Много ми е интересно какво ще се получи. Като цяло, преди наистина ми харесваше ефекта и резултатът, който постигахме, когато ми правеше веждите с кана, добре ставаше, не става прекалено начертано или нарисувано да изглежда, но пък изглеждаха доста добре подчертани. Сега ще ви покажа и моите вежди, как изглеждат в нормално състояние, ето по този начин. И сега, нека да започваме смесването. Тук съм си приготвила, тъй като нямам вазелин, съм си приготвила един крем, който ще нанесем около веждите по този начин, за да не изцапаме кожата, поне така пишеше, кожата около веждите, майко мило. Може би нещо ето такова трябва да стане. Добре, нанесох върху веждите и под веждите малко крем. Сега нека да запомним как са изглеждали веждите ми и да видим после какъв ще бъде резултатът. Продължаваме като ще смесим нещата в, както казах, ето това е отделението за смесване. И поглеждаме пак инструкциите. Първа стъпка беше да почистим веждите и да я намажем с вазелин. Втора стъпка беше да нанесем 1 грам от оцветяващия крем, т.е. едно отделение от маркировката. Ето тук имаме различните, не знам дали се вижда, отделения. Започваме да изтискваме. И трябва да добавим 10 капки от окислителя. С ето тази част на четката разбъркваме хубаво. Така, и след като сме разбъркали добре, с помощта на ето тази четчица, започваме да нанасяме добре върху веждите. И след това изчакваме 5 до 10 минути и ще видим крайния резултат. Взимам си огледалото и започвам да нанасям.
така изглежда продукта вече нанесен върху веждите, остана ми доста голямо количество. Другия път ще трябва да нанеса явно по-малко, защото мисля, че сложих достатъчно, няма къде повече да слагам. Сега оставам 5-10 минути така и се връщам, за да видим крайния резултат. 10 минути по-късно вече сме готови да премахнем продукта от веждите. Намокрила съм две тампончета с топла вода и да видим, малко тъмни ми изглежда. А, не, добре. Изглеждаше ми доста тъмно, че се е получило, но май няма да е така. Чакайте сега, донесла съм и мицеларната вода за всеки случай тук. Доста добре. Не е никак лошо, мисля. Ето тук малко се изцапах отстрани и явно не съм нанесла много крем. Мисля, че много добре. Ще ви сложа снимка, ето тук до мен, за да видите, да сравните преди това как беше. Аз направих снимка нарочно, за да имаме. Сега ще почистя и с малко мицеларна вода и ще ви кажа крайното ми мнение, като ги огледам малко по-добре. Ето така. Само ето тук малко съм се цапнала, но не е нещо фрапантно. Аз така ги, че имам бритон и няма да се забелязва толкова много. Сега, нека погледна към светлината. Ами аз да ви кажа, съм много впечатлена. Мисля, че не е прекалено, но пък си личи... Смисъл, ако някой не знае, че съм ги поедисвала, мисля, че няма да се забележи, поне според мен не личи, но пък са доста подчертани. Много, много добре стои, харесва ми. Кажете ми и вие вашето мнение, дали само аз не си мисля, че стои добре, но на мен ми харесва, наистина ми харесва. Личи си, че са доста подчертани, но пък не е изкуствено. Ще се доближа, вижте. Не е изкуствено, не е някакво нарисувано да изглежда. Мисля, че доста добре се получи. Кажете наистина и вашето мнение. И за цена от... Ще видим колко време ще се задържи, когато си мия лицето, когато нон-стоп, нали, се мокря. Дали няма да падне много бързо, но пък ако стои чак 4 седмици, навярно да стои. Но дори 2 да стои, мисля, че пак ще е супер и... При положение, че тубичката е доста голяма, пише, че за 10 нанасения стига, но аз сигурно половината количество ми остана от това нанасене, т.е. може да стигне за доста повече нанасения според мен и това е доста бюджетно даже. Дори за 10 да е, пак е много бюджетно според мен, но доволна съм, харесва ми, както казах, кажете вашето мнение долу в коментарите. Аз мисля, че си заслужава със сигурност. Привет от мен от понеделник, включвам се, защото видях, че нямам край на този влог, обработвах го досега и нямам край на влога, затова реших да сложа край на този влог, за да мога да го кача днес по-късно. Митко току-що се прибра, ще хапваме и после сигурно ще си направим някаква разходка, защото аз днес бях home office и никъде не съм излизала цял ден и вече много ми се излиза навън, не съм си показвала носа. Тази седмица ще почивам сряда, четвъртък и петък и ще ми се следят 5 почивни дни, между другото, така че ще правим сигурно доста неща заедно. И имах да чистя отпуска от миналата година, а ние, когато ни останат дни от миналата година, трябва да ги изчистим до края на март, затова си взех сега 3 дни, защото трябваше да си взема отпуска, така че тази седмица ще почивам и ще правим, както казах, неща заедно. Много ви благодаря, че изгледахте и това мое видео. Надявам се да ви е било интересно. Ако е било така, ще се радвам на вашите лайкчета, на вашите коментари отдолу под видеото. И ще се видим пак много-много скоро в следващото ми видео. До тогава, чао от мен!